Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Gplay TV, а ние сме тук с поредното предложение за микрофон, който да влиза в ценовия диапазон между 100 и 200 кинта. Конкретно в момента е намален даже, още по-достъпен, а все повече и повече стават достъпни микрофоните, което мен супер много ме радва, тъй като едно време да си купиш микрофон с такова качество струваше доста пари. Сега имаме нещо от боя, което аз ще се опитам да разопаковам без да скъсам, но това не е много сигурно. Което ще разгледаме днес. Ще го сравниме между другото и с по-високи класове микрофони. Вижте какво става, като отвориме. Фуп-фуп. Имаме лепенки две на боя. Не си представям как ще се лепна някакви лепенки на боя някъде, но... Уоу, и вътре е много добре изолиран. Вижте го. И вътре има още такова донапренено. Стоката от Китай. И... Ето го микрофончето, което е доста готино. Тук имаме кабели. Фу. Два кабела. Имаме един Type-C към Type-C. И сигурно един Type-A към Type-C, да. И един Type-A към Type-C. Тоест, може да си го вържете както си искате. Сега, преди да го включим, да хвърлим на око. Тук това имаме връчица. И досилване и намаляване на микрофона. Имаме как дали да хваща точно срещу нас или да хваща навсякъде. Имате 3,5 мм аудио жак отдолу, съответно можете да слушате какво се чува от микрофона, сега ще пробваме и това да направим. И имате Type-C, т.е. при всички положения влиза Type-C-то в него, от другата страна или влиза Type-C, или влиза Type-A. Т.е. това означава всъщност, че може да ползвате микрофона и към телефона си. Едва ли някой ще използва да се разхождам по улицата и да съм такъв аз. Искате ли да ви взема интервю с моя микрофон? Да, но важното е, че го имате като възможност. Стойката е доста масивна. Знаете, че е почти задължително за тези стойки да са тегави, тежки и така нататък, за да могат да държат микрофона. Тя тежи значително повече, отколкото тежи самия микрофон. Отдолу е гумирана, за да може да се прихване добре за основата, а пък тук от двете страни имате тези връчици, с които можете така да направите, че микрофона по-плавно да се движи. Имаме отдолу, между другото, и резба за някаква ръка, някакво рамо за микрофон. Така че, дето се вика, в този ценови диапазон имаме напълно всичко, което имаме нужда и което обикновено получаваме. Сега, дай да включим обаче микрофона към компа, ще използваме ето този кабел и да си направим някакви тестове, да видите, защото все пак, каквото и да ви кажа, нали, вие може да видите тук, примерно, техническите характеристики на микрофона, но каквото и да ви кажа, каквото и да ви покажа, те се вика да чуете микрофона, ще е най-доброто решение. Също така, тук имаме един Quadcast, който също ще ви така направим тест с него. Боцваме тук. Микрофона веднага светва, setting up your device, тук имаме светлинка на това. Това също може да се натиска да се мютне и да се unmute микрофона, като го мютнете свети в червено, като е мютнат, свети в синьо. Тук е спрямо модела на хващане на страничните звуци, имаме също светлинка, за да знаете в кой вариант сте. И сега да направим един тест, а? И така, уважаеми зрители, в момента ме чувате от микрофона на боя. Нека да го преместите точно срещу мен. Така, ето сега, така потенциално би бил и вашия сетъп. Може би тук ще си сложите клавиатурата, може би пък ще си сложите тук клавиатурата. Не мога да кажа кое ще е по-шумно, но дайте да направим един тест. В момента микрофона му е дадено да хваща ето в този диапазон. Тоест, когато използвам клавиатурата тук, най-вероятно ще чувате доста добре. Но пък, ако реша да използвам тук, може би да, ще чувате значително по-тихо и въпреки това тя най-вероятно ще се чува. Нещо, което много хора забравят, чакайте да сменя на другия режим. Нещо, което много хора забравят, сега реално и Кико мога да каже нещо. Здравейте, уважаеми зрители, аз съм тук във видеото, здрасти. Да, той е зад камера в момента, намира се доста далече и сигурен съм, че и не го чувате. Та, нещо, което искам да ви кажа, най-вероятно чувате и други шумове,
е, че много хора забравят, че имаме няколко филтърчета, които може да използваме и софтуерно да изчистим много добре звука. Когато имате такъв микрофон, нали, който е значително по-добър от най-обикновените микрофони на слушалките, можем много добре да подобрим звука. Вие в момента чувате звука абсолютно необработен, но пак казвам, че може да му се добавят разни филтри, които в последствие софтуерно да го подобрите значително. И сега се връщаме отново към ето този вариант на хващане на звука. Я, Кико, кажи пак сега нещо. Пак здравейте, уважаеми зрители, сега не ме чувате толкова добре. Така, това е теста на боята. Моментално се мятаме към Quadcast-а обаче, за да видите или по-скоро да чуете каква е разликата. И така, уважаеми зрители, в момента ме чувате от Quadcast микрофона, който е усилен на малко под половината и е пуснат абсолютно същия режим, в който хваща така пред него, тъй като знаете, че Quadcast-а има повече режими, може да хваща настрани, като то може да хваща само или всичко, или само пред него. Споделете, ще ми е много интересно в коментарите да кажете според вас кой има по-чист и по-качествен звук, като отново казвам, че и двата микрофона няма да бъдат пипани по никакъв начин софтуерно. И имайте в предвид, че този е, пак казвам, почти два пъти, особено когато този е намален, значително по-скъп е HyperX-а, но пък лично според мен HyperX е един от така най-добрите USB микрофони на пазара. Уважаеми зрители, аз също проверих какво сме записали тук и смятам да кажа, че определено, в смисъл не определено, но HyperX се чува по-добре. Но с един 100 кинта отгоре, този, ако го пипнете софтуерно, съм сигурен, че се доближи толкова до HyperX-а, че за тия 100 лева ще искате да си вземете нещо за капване и за пиване и да си вземете този микрофон. Но не забравяйте, че в ценовия диапазон, в който се намира този микрофон, можете да намерите алтернативи от JBL, и от HyperX с Soulcast-а и от разни други производители. Влезте в графата микрофона на GPlay.bg и разгледайте, тъй като има и други неща, които може да ви грабнат окото. Микрофонът изглежда здрав, определено метален е целия, стойката тук, връзката е пластмасова, но основата също е метална, за да държи здраво микрофона. И сега като го чух като тест, което според мен лично е най-важното при микрофоните, се чува доста, доста задоволително. Ако пък видеото ви е харесало, цъкнете по един лайк, последете ни в социалните мрежи. Ако нещо съм изпуснал или не ви е станало ясно, задайте въпросите отдолу в коментарите. Това от мен и боя PM500. Така ли беше? PM500. Чао, чао, всичко най-най.